В днешното видео ще превърна втората ни туалет, на която използваме за склад за стари кашони и почистващи препарати, в напълно функционална и хай-тек гейминг стая, използвайки само продукти от Temu. А веднага след това ще поканя някои от любимите ми български контент креатори, за да реагират на стаята и да я оценят, и така да разберем дали наистина може да си направим гейминг кътче в туалетна. Но за да стигнем до този етап, е време да се върнем от самото начало, за да ви разкажа правилата на този чалендж. Правилата на днешното предизвикателство са изключително прости. Трябва да превърна втората си мини туалетна в напълно функционална гейминг стая, като имам право да използвам само единствено продукти, които съм си взел от Temu. А Temu толкова харесаха тази идея, че дори решиха да спонсорират това видео, което означава само единствено бонуси за нас. Всеки един от вас, който си изтегли Temu приложението от първият линк долу в описанието или пиннатите коментари, както използва Creator кода ми, който виждате на екраните си, ще получи 200 лева купони за отстъпка от много продукти в Temu, доста от които дори ще използваме в днешното видео. А освен това, за да е дори още по-евтино, Temu ни обещаха безплатна доставка, както и 90 дни право на връщане. За доста по-детална информация може да видите описанието на това видео, както и пиннатия коментар, но благодаря изключително много на Temu за това, че спонсорирах това видео, а сега е време да ви покажа какво купих за този чалендж. Пред мен се намира абсолютно целият тек и всички декорации, които ще използваме в днешното видео, но преди да преминем към тях, ще трябва да минем през първа стъпка, която е да превърнем препълнения догоре склад в празна стая. Първата стъпка беше да изчистя склада туалетно от всичко вътре, а това беше ужасно трудна задача. Не само стаята беше препълнена до тавана с кашони, изолация, препарати за чистене и други неща, които сме затваряли вътре и заправили за тях в продължение на 2 години, но и самият пот не беше чистен от доста време и този процес отне часове. Както виждате, вече се нуждая от душ и това, което вие видяхте за около няколко секунди, са всъщност час и половина от живота ми и все още половината не е изчистено нормално. Използваме го за склад вече над 2 години, тук се е насъбрал живота ни в продължение на над 2 години. А ето тук в момента е това, което трябва да разкарам от коридора, за да мога изобщо да минавам и каквото иде, така че това ще бъде локализирано някъде, най-вероятно след това сортирано и изхвърлено. Но малко по малко първата стъпка, която е да изчиста банята килер, започва да бъде завършена. Най-вероятно ще свърша това до края на деня, ще се опитам да изчиста абсолютно всичко насякъде, да изхвърля всичко, което е нужно. И след това в следващия ден ще продължим с това реално да започнем да декорираме стаята. И макар и финално да отне около 3-4 часа, най-накрая успях да изпразни и изчиста цялото помещение и го превърнах от това в това. Аз имам един въпрос към вас и това е: как бихте оценили супер стилните ми чехли? Мисля, че придават завършеност на визията ми. Единственото друго, което ще оправя, е себе си и начина, по който аз изглеждам, защото вече не се търпя и се нуждая много тежко от душ. И ще се видим за моето утре, което за ваше след няколко секунди, за да започнем да планираме и декорираме гейминг стаята. Следващия ден започна с планиране. Знаех, че исках по един или друг начин да покрия или декорирам всички части, които напомняха на баня. От водната тръба за туалетната, кранчетата, държача за хартия, канала, както и дупките в земята, и за това на малък чертеж отбелязах всичко, което има в стаята и искам да покрия. Правейки инициалните планове, започвам да осъзнавам, че май това да сме в туалетна има своите удобства. Първият бонус е това, че си имам вентилация, т.е. колкото и потни игри да играй, колкото да трайхардвам, в крайна сметка има какво да освежава стаята. И второто бонус нещо е, че имам лампа, която обаче ще сменя с дистанционно управляема RGB кружка, за да се усеща дори още повече като гейминг стая. Но сега е време да започнем с планирането. Първа стъпка беше да преценя как да скрия или декорирам всяка част на помнеща на туалетна. Единственото, което реших да оставя, без да променяме мивката, защото винаги е полезно да имаш течаща вода, особено с климатика, който ще използвам след малко. Най-добрият начин, по който мога да започна планирането на стаята, е като закача този проектор, който избрах за това видео. По този начин ще знам къде точно се пада картината и така без грешка ще мога да закача и платното, което съм избрал, за да картината е възможно най-хубава. Единственото, за което се притесняваме, дали този проектор става за нещо, защото буквално платих 52 лева за него, което е може би 2 пъти по-малко от най-евтиния проектор, който съм виждал до сега. И не съм сигурен дали ще работи добре и какво ще става, но няма как да разберем без да пробваме. Така че време да отидем да го монтираме и да видим каква картина ще изкара. И инсталирането на проектора беше една от най-трудните части за деня. Не исках да къртя стената или да правя дупки във вратата, затова реших да използвам много желание и още повече тиксо. След като успях да го накарам да стои стабилно, исках да направя картината възможно най-ясна. Че това специално платно за проектор с тези кукички, които дойдоха в комплекта, и по този начин ще си гарантирам, че картината е възможно най-ясна. Поне закачането на платното, за разлика от това на проектора, беше доста по-лесно и сега е време да разберем и финалният резултат. Знам, че тази част не е особено красива, но ще сме с гръб към нея, така че дори няма да я обръщаме внимание, а сега е време да тестваме и проектора. Първо го включваме, а сега е време да изгася светлините за първи път и да видим как се справи прожектора след 3, 2, 1... Бу!
Окей, брат, това е actually добро. Окей, знам, че не очаквах особено много тоя проектор, но за цената, която е, това е може би най-добрия малък проектор, който съм виждал до сега. Не знам колко добре ще справя в по-големи помещения, но за днешния чалендж, за тази стая, която е метър на два, е абсолютно перфектен. Плюс това, че дори аудиото, което излиза от самия проектор, не е лошо, но не мисля дори да го използваме, защото сега, говоряки за аудио, е време да ви покажа и другите удобства, които съм замислил за днешната стая. Първото нещо, което исках да включа, беше този малък климатик с вентилатор и водно охлаждане. Стаята вече беше изключително гореща и ето реакцията ми, когато реално осъзнах, че климатика работи доста добре. Това е най-доброто решение, което съм взимал за тази стая. Второто нещо, което исках да използвам като удобство, е нещо, върху което мога да седя с часове. Между другото, като казах удобства, нямах предвид само климатика, защото в крайна сметка няма да седа на земята. Правим удобна гейминг стая. И затова взех този надуваем стол, не заради друго, защото беше най-евтин от всички. Реших, че ще ни свърши някаква работа. И отново нямам помпичка. Точно както миналия път, така че е време да го надуем и да не припаднем в тази жега. И последното нещо, което исках да направя преди да декорирам стаята финално, е да подсигуря аудиосистемата. В крайна сметка и в филмите, които може да гледаме в проектора, и в игрите, аудиото е едно от най-важните части. Затова за музика и гледане на филми избрах тази преносима Bluetooth RGB колонка. А за тихите гейминг вечери избрах тези гейминг слушалки на Onikuma. На края на деня трябва да се сетим, че в крайна сметка правя гейминг стая в тоалетна. И не знам дали сте били в тоалетните си наскоро, но доста често съседите от долния и горния етаж се чуват постоянно. Така че ако искам да геймвам през нощта, исках да имам някакъв вариант, в който мога да слушам абсолютно всичко, без никой друг да чува. И единственото, което остана преди да ви разкрия стаята и да викна всички останали, за да могат да реагират на нея, е да я декорирам. За декорацията използвах RGB лента, както и RGB кружка, за да дам този неонов гейминг вайб на абсолютно цялата стая, който е супер важен. Отделно от това използвах още няколко неща като плакати, килими и изкуствени цветя, за да придам усещането за уют. Свързах игровата конзола и сега е време да ви разкрия как туалетната ми склад за кашони се превърна в напълно функционална гейминг стая. Стаята се получи в пъти по-добре, отколкото си представях. Може би едно от най-любимите ми неща тук са облаците на тавана, защото придават супер много дълбочина на цялата стая, плюс че имайки предвид колко няма да изляза от тук, поне ще имам шанса да виждам някакви облаци, ако не истинските, поне тези. Проектора за тази стая е абсолютно перфектен, гейминг конзолата е доста яка, столчето е удобно, единствения път, в който читнах за цялата стая, е с тази масичка и това килимче, които не са от тема, но с вас сме си приятели, вие ще ми простите, надявам се. И точно преди всички останали да дойдат, за да реагират на стаята, искам да ви благодаря изключително много за над 94 000 субскрайбера. С всяка седмица сме все по-близко и по-близко до сребърния бутон, което означава супер много за мен, така че ако все още не сте цъкнали този субскрайб бутон, може да направите още сега. Разбира се, не забравяйте да цъкнете и палчето догоре още сега, ако идеята ви хареса, защото ако съберем 2100 харесвания, ще направя още един такъв епизод, но този път ще направя още по-странно място в гейминг стая. А долу в коментарите ми кажете какво според вас липсва на тази стая, за да стане още по-добра, за да мога да използвам следващото видео. А сега е време да разберем и какво другите инфлуенсери мислят за моята гейминг туалетна. Какво очакваш да видиш в гейминг стая, направена в туалетна? Ко? Чакай малко, Кръст. Осъзнаваш, че е много странно решение, наистина. Смисъл, има много различни места, в които може да направи гейминг стая, нали? Последното, което бих съсетил, е туалетна. Да може да пуснеш голямата картица и да можеш да играеш на игри. Кики, какво очакваш да видиш в гейминг стая, направена в туалетна? Туалетна? Сложил си туалетната точно къде ти е като стол, за да може да не ставаш, брат. Това ли е нещото, което очакваш? Цъкаш си, брат, и ти свежиш такова. Смисъл, ако ти се доходи до кенефа и ти под тебе, брат, разреши смисъл. Аз мисля, че е нещо... Кой щупих? Така, аз мисля, че е нещо такова, не знам. Очаквам светеща в тъмната туалетна хартия. Кое е нещо, което задължително според теб трябва да има в една гейминг стая? Не говоря да задължително е в туалетна, смисъл където и да е гейминг стая. Туалетна. Не, сериозно смисъл, ти никой не се е сетил до сега. Ако си го направиш, ще ти на ръката, брат. Не знам, като цял деск... Ако може да цъкам на нещо, не на, да не е лаптоп просто. Компютър или лаптоп? Окей? Окей. Да, значи мишка, клавиатура, слушалки. Кажи ми, че като пуснеш водата нещо става. Примерно тръгва игра или почва стрим. Готов си, хоми да видиш какво съм направил вътре. Не, ако няма туалетна, ще съм много разочарован. Заминаваме. Айде. Заповядай джойстика. Заповядай джойстика. И заповядай в нашата гейминг туалетна. Ей, йоу.
Има мивка, брат. О, много е хубаво. А what the f... Е, то много свежо е, маняк. Стига, бе. Аз такъв се чудя, къде ще играя, брат, на телефона, ли? Той маняка е инсталирал тук, направо кино, бе. О, мага! Къде е компютъра? Боже мой. Yes! Yes! Много това ще реки играта. Браво на теб! Охо, гледай какво става. Къде ми е микрофон? Искам да стримвам. Дай му бе, брат! Оп, майко хакна! Ей, той е много добро човек, смисъл, много колзи такова. О, боже, има слушалки, аз съм гениален. О, те са в това за туалетната картина. Майко! Човек, много съм жален. Пичо е, много съм жален. Трябва да пия. Знаете, господине, може ли да ви предложа една освежаваща напитка? Имаме! Знаете, господине, мога ли да ви заинтересувам с нашата файн напитка? Знаеш какво обичам. Знаеш какво обичам, да си жив и здрав. Подели какво желаеш. Знаете, господине, мога ли да ви предложа студена водичка за вашият гейминг експириенс? Заповядайте. Чакай, какво е ти? Брат, това е... Не, това е скандално, брат. Пато е идеално сега в момента в 30 градуса навънка, чест. Има някаква духалка, е. То да ми духа на краката, човек, да замръзна, да... По-яката част е, че той ми слугува. Тук е много хубаво. О, боже, има увлажнител е това. Не, аз съм добре, не мога мислите. Ако сте мога мислили нещо. Крис, стъкнах! Чакай, разсейваш, ма! Виж сега, загубих си играта. Как бихте оценили нашите услуги? Загубих си играта заради тебе. От гейминг услуги. Колко би оценил стаята от 1 до 10, ако трябваше да геймиш тук? Ако можеш да оцениш тази стая от 1 до 10, какво би й дал? Оценявам я с... това е 11-ка, това е 12-ка, това е 13-ка, това е 14-ка, чувак. Значи обслужването 10 от 10. Исках нещо, беше донесено. Седей слух тия пред вратата, какво искат клиентите тук. Какво ще кажеш за облаците по тавана? Добре, ай 8 ще му дам. 8. Не, наистина за... За цялото стои нещо, човек, той е било голяма занимавка да се направи. Направо знаеш какво, оставам те да гледаш филмчето. Добре, пускам си Game of Thrones. А има място и за приятели! Добре, Кики, благодаря ти, че беше тук, чао. Това беше, чао. Трябва ми по-удобен стол, какво ето и нещо! Гърба ми! Оплатването на абсолютно всеки е колко е зле стола. Знаеш ли какво е хубавото на този стол? Какво е хубаво? Беше най-ефтиният от всички. Ако можеш да оцениш стаята от 1 до 10, колко би ѝ дал? От 1 до 10, 8. Знаеш какво, аз съм доволен на 8. Ще остане 8. Аз съм окей с 8. Можеш да го вдигнем, ама не мога. Приятен стрим, Коби. Здравейте, приятели! Време за екшн! Питаш проявите реакцията на Тони, която може би ще е най-шокирана от абсолютно всичко, защото живее тук и изобщо не е виждала тази стая. Искам да благодаря изключително много на всеки един мембър на канала, който вижда отстрани на екраните си. Без вас нямаше да мога да съм тук, за което ви благодаря изключително много, че ме подкрепяте и сте с мен до този етап. Разбира се, не забравяйте да се абонирате за канала ми по пътят ми към 100 000 сабскрайбера. Цъкнете палчето нагоре, за да стигнем лайк гол и по този начин да направя още една такава стая, но на още по-странно място. И не забравяйте ми кажете в коментарите според вас какво е липсва на тази стая, за да мога да го включа в следващия епизод. И не забравяйте да изтеглите темо приложението от линка долу в описанието или пиннатият коментар, както и да използвате креатор кода ми, за да получите до 200 лева бъндъл ваучери. И ако някой от вас го направи и си направи своя гейминг стая, ще се радвам да ми я изпрати, за да мога да реагирам на нея в бъдещ стрим. А сега е време да видим и реакцията на Тони. Какво очакваш да видиш в гейминг стая, направена в тоалетна? Първо очаквам да прилича на тоалетна, но все пак да има някакви гейминг неща вътре. Кое е нещо, което задължително според теб трябва да има в една гейминг стая? Нещо, на което да играя. Не. Obviously. Готова ли си да отидем и да видиш моята гейминг стая, която направих в тоалетната? Готова съм, let's go. Готова ли си да видиш какво се крие зад тази I'm gaming врата? Едно нещо не ти отричам, много добре създаваш хайп от нищото. Нише видим дали ще от нищо. Заповядай джойстика. Не имам предвид, че беше нищото преди това. А джойстика ми даваш. И заповядай в нашата гейминг стая, която беше склад. Дея! Как се събра толкова много неща вътре? Аз ще те оставя 5 минути сама. Можеш да влезеш, да се настаниш хубаво. О, мага, какво е това горе, бе? Това верно е мечтата на всеки геймър да си в туалетната и да играеш. Добре, тук първо виждам слушалки, които не знам дали трябва да си сложам. Не. Не. Тук има охлаждане, да не умра от жега. Тук виждам някакво нещо, какво е това, някаква... О, това е лампа, тя сменя цвета. Добре, а това е отпред, виждам, мога да играя някакви работи. Да. Извинете, надявам се си прекарвате добре в нашето място. Аз съм тук, за да ви дам малко гейминг напитки, гейминг снакс. Страхотно.
златна. Оставям ви още малко. Ще си ги сложи тук на масичката. Пак ще ли е инсейн? Как са ви първите впечатления за нашите гейминг стая? Аз сега, моля ти се, остави ме. Аз доколкото забелязах, всичко си видяла. Охлаждането, което между другото, може би, може ли ми го подадеш? То беше първото, което ми направи впечатление, между другото. Може би не си забелязала, че то дори е. Водно. Много охлаждане. Тези слушалки, които забеляза, всъщност са за тих гейминг. Можеш отгоре да си ги сложиш, тъй като самият проектор си има място за слушалки, можеш да си сложиш гейминг слушалките, за да си слушкаш. Проекторчето не го бях видяла, самото проекторче. Колко би оценила гейминг стаята ни? Какво е най-хубавото и най-лошото в нея? Много е симпатично. Не мога да повярвам, че в такова малко място, което изобщо не е предназначено за това, си успява да направиш такава атмосфера. Най-лошото е, че... Че е тоалетна. Че е тоалетна. Буквално това е. С което ще оставя на теб ти да направиш аутрото за видеото ми. Какво? Какво трябва да кажа? Ами в такъв случай може да се абонирате за канала, да напишете в коментара кое най-много ви е харесало от стаята и също така да харесате видеото, защото на 2100 ще направим гейминг стая от на котката туалетната. Това не съм се съгласяла за това. Ами да, ти измисли какво да е всъщност. Благодаря ви супер много и нямам търпение да се видим следващия път.